Аз не предполагах, мен, защото тя е цял. Я не мога подавам. Гледам оня ден, някаква статия в мене. Улиза ли те, княже? Да, гледам статия в Ботев бие за първи път от 2003 навън, нещо. Шашно. Нещо им харесва, видях, че могат да бият шегия. Какво ти стана, бе? Решиха да играят, бе. Имаме някакъв бързец за този... Оле, цял път се спомня! Той му един на сестри с един бързец. А това Олег не дава. Олег не дава, ама да се чак с това за работно. В Пловдив е. Тъпли си, глупли си, къв си, в Пловдив. Какво правиш? Не съм на матч, а това е че. Някак на Илян на някакво толкова я да куче. Къде са просто? С къса сунджера това куче, бе. Засърби се от да ни падне през терас. Може да решил да скача от терас, но да скача, бе. Не, бившата ми котка. Силно се изкаже. Толкова да си растат, тя го трябва да си... Не знае къде е Кен за мене. Колко съм учва, винаги да ме трябва да скафа, да видиш шкаф на терас, отдолу една купчина майка на албат и... Какво си ме чака? Що ма толкова къса опашите? Бой. Бой за... Исках за сега го перна. Аз го ударих лошо. Много съм гаден. Много съм гаден. Нека бе, бой бе. Шиво, ти какво правиш тук, бе? Тихо е, никой не е видял нищо. Опашите, че съм откъде. Мен ако ме фана за опашки. Чал съм такива опашките, малки... Беше още по-малко преди. И като види някой с много сразу, сега не е това. Бомбири, бай-бай. Как знам, е муки.